Ага. Кажи нещо година. Да, слънце, да. Това е нашата нова камера. Добре, ще го изтрим това. Кажи нещо. Стига се Между другото играли. на баба предай, че Леля Денка я търси. Ще го запомниш ли? Кое? С Леля Денка ли? Много зловещо изглеждаш. Зловещо ли изглежда? Да. Какво да ти кажа? Трябва да си полие пиперя, да прекопае бобът. И ще трябва да лягам да спя. Хубаво. Да се гледам момченцето. Въпрос. Сподели. С тати. Хей, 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 хей. Хей, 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 хей. Хей, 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 хей. Хей, ръчички, хей, ръчички, хей, ръчички, хей ги две. Хей, ръчички, хей, ръчички, хей, ръчички, хей ги две. Лявата ръчичка, дясната ръчичка, те ме слушат най-добре. Ники, дай усмивка. Да. Защо не ползваш зума? Аморе, разсейваш ме. Да, усмивка. Така хубава физиономия направиха. Нападаме. Я, покажи. Фрррр. Айде стига да снимаш. Я, гледай, Ники. Я се усмихни. Я, дай усмивка. Дай. Дай. Кажи нещо. Агу. Ники. Кажи нещо. Гу. Усмихни се, бе. Хайде. Хубаво, да? Липката, те отшла от кръченцата. Отритани. Ух, те с хубавите кръченца. Те с хубавите бученца. Те с хубавите кръченца. Те голямо стомахче. Път, има ли? Да оправим стомахчето. А не го ли прави сметка? Да. Спали ба? Или не си?
Мило, кажи нещо. Какво да кажа? Лесно ли? Спечела някоя награда по Лозаров винарство. Значи пък той на ръкничка своя. Май, скажа, ма. Оле, мамо. Ще го тежи пръскачката ми.